се държи една жена. Я можеш. Мамата те. Няма да го бие, бе! Няма да се държаш. Пусти ме, няма да го бие, бе! Няма да се държаш. Аз как да знам? Няма да Аз как да знам? Майка му да и пе... Няма да го бие, пусти ме! Ако можеш, мини. Пусти ме сега, бе, Седи си на газа. Няма да те гроши. Няма смисъл, бе, човек! Няма смисъл! Маха го! Маха го, ще го засилят този педал! Маха се тук, бе! Няма да мине. Няма да мине. Добре! Маха се тук, бе! Маха се тук! Удари ме, айде. Щом това няма да удари Не, ме, бе, пете! Би ме, айде. Ти не пръскаш раме, бе! Ти не пръскаш раме, бе! Добре, бе, аз идвам да се извиня. Ти не пръскаш раме, бе! Те пак такъв! Добре, Що бе. бие, бе! Не стане! Идвам да се извиня, бе. Майката ти! Излез, след малко ще дойдеш. На жена ми не ставате на колене! Ще се силя, бе! Ще го дея, бе! Иска да ти се извини. Жена ми се на мене, бе! Кой мене ме да пръска? Жена ми да пръска, бе! Окей, той иска да ти се извини. Няма смисъл да правиш глупости. Първи го ще го бие това, бе!